Така, значи аз съм Павел Давид Колев Рамедес. На 18 години съм и се занимавам като рапър. По принцип преди рапирах, нали, различни песни, всякакви. Обаче след като се превърнах в Христос, почнах да рапирам християнски и любовно. Защо християнски? Защото съм приел Христос. Любовно, защото Бог е любов. Някои казват, Бог не съществува заради войници, заради болести, заради всичко, което става на този свят. Повечето работа ние си го правим. Ние режем дърветите, разрушаваме атмосферата. Ние хвърляме бокуците и оттам се създават някакви болести. Някои пък правят болести нарочно, за да може да изкарат пари от това, като направят някое лекарство. И войните, защо стават войните? Защо? Защото омразата, алчността за повече земя и за повече слава кара хората да воюват. Добре, казват също, Бог ми съществува, защото не ми помогна в дадена ситуация. Примерно, искал съм му, казвам, примерно, искал съм да си имаме тази кола, тази жена, защото аз я обичам. Бог познава сърцето ти, Бог познава бъдещето ти. И той в бъдещето може да е видял, че точно с тази кола и с точно тази жена не ти е провървял добре. Обаче вижда, че с другата кола и с другата жена ще провърви по-добре. И той ти отнема това нещо. Позволява на дявола да ти го отнеме на теб да ти е тежко. И ти си викаш, оле, не, за какво Боже правиш това нещо, за какво го правиш? И ти не виждаш, ти първо гледаш за теб да ти е добро, винаги гледаш на теб да ти е окей. И се оплакваш, нали, Бог ти отнема това, Бог позволи така да стане, нали, Бог позволи да ти откраднат колата и да се разделиш с жената, обаче не виждаш това, че Бог всеки момент, докато Той ти го отнема, в този момент ти вече ти дава това, което ти заслужаваш, това, което Той вижда за теб доброто. Или пък много казват, аз съм вярващ, аз съм, нали, вярвам в Бог. Обаче, нали, по някой път му вярвам и не вярвам в него, защото той ме е предавал и не знам си какво. Бог не е предава. Значи Бог, той действа по този начин. Той мълчи и ми говори, няма да дойде и ти каже, спокойно, аз съм с теб. Той го е казал вече веднъж. Казвай го, аз съм с вас до свършъка на света, казва. До свършъка на света аз съм с вас. Значи, той е с нас винаги е с нас. Той навсякъде по едно и също време. Обаче не казва както всеки твой приятел казва, аз съм с теб винаги, обаче в другия ден вече ти забива ножа в гърба. Той мълчи и действа. Като види, че това е окей пред теб поставя, че като види, че не. Понякога изпитанията идват за да сме по-силни. Обаче, ако ти приемеш Божията воля и му благодариш на Бог, примерно стане нещо колко да ти е гадно, не, че е станало и да си викаш, не знам за какво Бог го позволи, но ако затвориш очите и се помолиш от сърце и кажеш благодаря ти Боже, защото ти знаеш защо стана това нещо, ти знаеш за какво позволи да се случи това. Може би защото ти си ми отнел нещо или може би защото ти позволи да премина през това изпитание, защото идва нещо голямо, огромно за мен. Както съм казвал на някои хора, примерно ти имаш едно колело, не за първи път го казвам. Ти имаш едно колело и Бог ти казва, не ти трябва колелото, не ти трябва това колело. Ще ти го махне и ще ти го разруша и ще направи така, че да ти го открадне, защото на теб ти трябва кола. Пораснал си вече, трябва ти кола, за да отиваш до работа. Няма да ходиш с колелото, по-опасно, отиди с кола. Обаче той няма да ти даде веднага колата и после ти махне колелото. Той ще отнеме колелото, ще направи така, че колелото ти или мотор е без значение, да ти го откраднат или нещо стане и ти, ако го кажеш благодаря ти Боже и приемеш волята му, имаш тази силна вяра, че вече да видиш, че вече се получи това, което той ти е казал, той ще ти го даде още по-бързо, още по-бързо стане това. Но ако ти кажеш, нали, въобще не отразиш, нищо не направиш и се разсърдиш и на Бог и не почваш да казваш за какво го позволи, пак ще го дадеш, от той милостив, но с това време ще се забави. Както казват някой, Бог бави, но
Не забравя. Той така действа. Той има един странен начин на действане. Обаче никой, с друго нещо ще ви кажа, никой няма да умре заради вас. А Исус Христос го направи, защото Той те обича. Той иска доброто за теб. Той иска да те спаси. Той вижда, познава сърцето ти. Той може би знае, че ти се чувстваш, че ти е тъжно, че си прекарал, преминал през най-тежкия период, обаче той идва и чрез приятел и ти казва спокойност, нали, така и така и така, или чрез нещо друго. И той се ти помага, се прави нещо, което на те да ти малко по... така, как да го кажа. Бог ни помага винаги. В най-тежките ситуации, най-тежките моменти, когато ние преминаваме в най-трудния период, Той познава болката ни. Той страда повече, отколкото ти страдаш, защото Той не иска ти да си така. Той иска ти да се дигнеш и да се усмихнеш, да се сдигнеш като орел, който излита към небето. Той иска ти да се сдигнеш с тази силна сила, защото в момента, който ти падаш, Бог идва в момента и ти подлага ръката, без ти да се усещаш, че Той го прави. Ти какво си мислиш, че като стане нещо, което не е в момента, в който, защото Бог идва в точния момент, не когато не искам. Бог идва, когато наистина се нуждаем от Него. Но Той няма да се появи. Той ще се появи, но няма да се появи както ти си мислиш. Защото Той иска да види ти колко ще го обичаш, без да го виждаш. Защото някои казват, че Бог не се съществува, защото не го виждам, не го чувам. Примерно аз ако ти кажа, аз пък не вярвам, че Майкъл Джексън е умрял, защото малко след неговата смърт излезе някаква негова песен. И ако не вярваш, потърси в интернет, ще видиш, че е така. Той значи, що ме е изкарал песен, но тази песен пък може да е стара песен, която той е записал, но просто от студиото и да се изкарали така за помен. Не съм го видял, не съм го чул, обаче всъщност е мъртъв. Всъщност е умрял човек. Или пък да кажа, както имаше едно в интернет го има, той е на испански, за някакъв, където отишъл там пастор отива да се бръсни и какво става, какво се случва, не говоря за Бог и този, който бръстара казва, аз не вярвам в Бог, защото не го виждам, не го чувам, не вярвам в Бог. Защо ако Бог съществува, за какво има толкова работи, толкова болести, за какво има хора на пътища, които спят и да замръзват. Пастора се замисли, излезе и видя някакъв, който издал с брада и оня го извика, вика, ела за малко. Влязоха двамата вътре и оня вика, аз не вярвам че съществуват бръстарници и тези, които постигат. Не вярвам, че има такива. Вика, как така не вярваш? Не съм виждал. Ако имат такива, защо той с дълго коста и защо има брада? Он казва, защото той не е дошъл да му потърси. Точно. Ти не си дошъл да потърси Бог, затова не си видял неговата слава, не си видял неговата ръка, не си видял, защото той казва, ако ти го потърсиш, ако ти го прозреш, той ще ти отговори по един или друг начин. Значи Бог е отговорил на въпроса си, защото ние преди да бъдем създадени. Библията, там са въпроси, там са отговорите на въпросите. Когато, примерно, създадеш един въпрос, ако прочетеш Библията и ти можеш там да намериш и отговора дори. На мен ми се случва много пъти, създам въпрос, като тръгна чета Библията и да намерим отговора или Бог говори, ако щеш вярвай, Бог говори директно, говори чрез хора, чрез пророци, говори в сънища, говори по всякакъв начин, в сърцата най-вече говори на хората. Ти когато почувстваш нещо, че трябва да го направиш за добро, значи това не е защото от теб, това е защото Бог го прави. Обаче той така го прави, че ти не го усещаш. Защо да не го направи така? Защо викаш, че, за какво викаш, че невъзможно да го направи така? За какво викаш, че невъзможно, като той създаде света? За цели 6 дена от човека плюс това. Щом за 6 дена успя да създаде целият свят и да създаде Адам и Ева на 7-я си почини. Защо да не може да говори, да се появи на който си иска? Защо не може? А пък за тези, които вярват и казват, да, аз вярвам, но не знаеш, понякога не се случва на моето. Чакай малко, ти да се чува някога
храната или това, което си изготвил, да ти кажеш защо съм изготвил така по този начин. Да казвам го по този начин, защото не помня точно как беше на български притчата за това, където Исус беше казал за... не мога да се точно как беше на български, на испански го знам, защото аз принцип чета Библията на испански и слушам испански проповеди. Аз затова реших да го правя на български, защото аз принцип ще да го правя на испански, обаче на испански за какво като повечето проповеди, където толкова проповеди съм чувал на испански, на български съм чувал малко, и то по-различни. Реших да го направя аз с мои думи, без да се записвам, без нищо, аз да казвам това, което аз чувствам, това, което аз мисля, това, което аз виждам. Това, което аз най-вече чувствам, защото ако почувстваш ти нещо, че сигурно ще трябва да го кажеш, ти трябва да го кажеш и го казвай. Така, значи да се върнем на тази тема, където казват, нали, че нали, не се случва на моето. Чакай сега малко. Ти ли казваш на твоят създател защо става така, или той трябва на теб да ти каже защо става така? Ще ми кажеш, аз не го чувам, той да ми каже за какво става така. Чакай малко, изчакай малко, просто не те бързай. Изчакай един момент само, просто е така да види, да мине времето да видиш за какво така се е случило. За какво той ти отнел и за да може, защото той отнема, за да ти даде някой са радвата нещо, което са получили, обаче бързо минава това нещо и после пак го губят. Значи, изчакай малко просто, нещо се случи, обаче просто изчакай, за да можеш да видиш този момент, какво става, за да можеш да се милираш за какво така става, за да можеш да видиш дали в този момент Бог ще направи нещо. Той ще направи. Той няма да те остави така, обаче за да го направи, ти направи нещо за него. Направи нещо, което той иска от теб от отдавна. Нещо още преди ти да се родиш, той е видял, че ти няма го направиш и иска от теб да го направиш. Значи ти страдаш, викаш, за какво страдам, и той страда още повече, за да вижда толкова много хора как пропадат, толкова много наркомани, толкова деца без родители, толкова много хора, алкохолици и какво ли не. Той трябва да вижда тези хора, че искат той да бъдат пред него. Той вика, аз казвам на всеки, не съм отвърлял никой, който дошъл при мен. Аз приемам хората с отворени ръце. Така казва той това иска. Ние да отидем при него, да отидем по собствена воля, затова оставя собствената ни воля, не е напрограмирал да го обичаме. Той оставя собствената воля на нас, ние да събираме дали ще го обичаме или не, защото тази любов е точно истинската любов, тази любов, която трябва да му даваме, защото той ни дава тази любов, която никой друг не би дал на нас, да се даде единствения си син, единородния си син, да умре на кръста, да страда толкова много на третия ден да възкръсне и да се възнесе към небето пред неговите ученици. Значи някой ми каза, да, докато не го видя, докато не го чуя, няма да повярвам. И аз докато не чуя да не видя, примерно, че ти съществуваш, няма да повярвам. Значи ти ако имаш една приятелка и тя замини известно време, сега малко ще обясня за какво го казвам така, тя замини за известно време извън България, примерно, или откъдето си, и не се виждате, вие не се виждате, може би не се и чувате, обаче тя съществува. Нали е ли така? Значи Бог преди ти да се родиш, ще си го вижда, да си бил с него. Обаче ти се раждаш и се отделяш този момент, който ти се отделяш от него. Момента, който той слага предето и не го виждаш, не го чуваш. И той чака момента, който ти ще тръгнеш към него, за да може да се случи, нали, това нещо, ти да го видиш. Трябва да се свят, трябва да се молиш, да говориш за него, да имаме знание кога да говорим, кога да мълчим, защото не е да насилваме хората да го правим. Аз говоря, за да може хората, които не са ме чули, да го чуят и който искаш, се върне пред Бог. Защото Бог е любов, той ще даде каквото имаш нужда, не каквото искаш. Може би това, което ти искаш на теб, няма да ти трябва, но може би на теб това ще ти навреди повече, а не това, което ние си мислим, че на нас ще ни е добре, няма да ни е добре. Примерно, за теб ще е по-добре да изпиеш една чаша вода, колкото на чаша безалкохолно. Макар че безалкохолното е по-вкусно, обаче водата е по-полезна. Ако разбереш това, ево, разбирай го. Добре, това беше, което исках да ви кажа. Надявам се по-нататък да правя още клипови и ще правя. Надявам се Бог да ви помогне и Бог да докосне сърцата ви и да мислите по друг начин, да вършите неговата воля, защото няма нещо, няма друго по-хубаво от това нещо, Бог да те докосне, Бог да те промени,
да те изкара от миналото си, да може да те постави. Защото който се превърне в Христос, старите ми неща преминават, старите неща умират, старите неща прераждаш се, прераждаш се, става нов човек. И почва всичко да се променя. Мислите му, чувствата му, душата му, даже и дори и външния вид, ако искаш. Каквото поискаш на Отца в името на Христос, Той го прави, Той го вижда, Той познава сърцето ти. Защото Той знае какво искаш ти. Още преди ти да си го поискал, както каза Той вече знае какво си искаш. Вече знае от какво се нуждаеш. И ако ти си се разплакал за нещо, на него му е тъжно. Той иска да ти каже нещо, обаче няма да го направи, защото той иска да види, че когато ти ще отидеш при него. Аз преди бях вярващ, преди всичко. Обаче аз много неща, които хората, които ме познават, знаят за какво става въпрос. Обаче дойде един ден, който Бог ме извади от тези работи, защото може би е видял бъдещето ми, аз как ще умра от тези глупости, които аз правих преди. И как аз ще страдам от тези работи. И той затова за един ден докосна сърцето ми и аз се превърнах в Христос. Не буквалния смисъл да изглеждам като Него и да съм Христос, а в този смисъл, че върша Неговата воля, че обичам Него, че говоря за Него. Има и странно да го признаеш, го признава пред всеки. Макар че съм се отричал. Верно, отричал съм се, защото всеки го е правил. Всеки човек. Ние сме хора на грях, живеем в мръвка, който живее в грях. А не трябва да е така, ние трябва да се опитваме да сме свети. Защото без святост никой няма да види Бога. Защото ние трябва да живеем според духа, а не според мръвката. Ние трябва да контролираме тялото ни, а не тялото да контролира душата ни. Да се опитваме да се молим, да не изпадаме в изкушение и да не правим нещата, които не трябва да правим, защото е грях това да правиш, което не знаеш, че не трябва да го правиш. Да правиш злото, при положение, че знаеш, че го правиш, при положение, че знаеш, че не е хубаво. Добре, това беше всичко от мен. Надяваме се да се видим пак. Бог да ви благослови, да ви даде радост, щастие и да, извинете за прекарването, не е изгубено, защото това време, където сте дали, за да може да видите това, може би някои хора ще се превалят, някои ще ме напсуват, но аз предпочитам да видя мнението на Бог, отколкото на хората. Защото аз не живея за хората, аз живея за Бог. Макар че аз правя всичко възможно за тях, на тях да им удобно, на тях да им добре, защото съм такъв. Какво ми е сърцето, може би заради това Бог ме е избрал мен. И така, Бог да ви благослови и да ви даде много щастие, мир, любов и всичко, което му поискате, да ви го даде.